20 долара, само от ново видео, както е нещо видео. Снимаме Random Skin Challenge, значи рове тук скинове, гледате, имам го скривено на Random. Значи имаме Legendary 3, Epic, имаме много голяма шанса да добием, иначе Dark Bomber превръчваме на това Epic. Плаво, много слабо. И зелени скинове. А, камерата не се помисли. И зелено ке ги имаме само вие трите. И ако ни се падне Deadpool, ке правиме митик. Тогава го да оставим на рандом и да улеземе у соло. Значи я на я лобито сме сега. Не съм го. Ева, първият скин. Вай, мислам дека е зелен. Правиме Green Only Challenge. Брат. Ще дропаме солти, хайде. Да, там е зелен. Сигурно не е добра идеята, ама... Що да правим го? Що на Брутус гледам? Значи не ни е баш добър дропа за солти, така да тук келендаме. Лел, бра. Айде, дай ми зелена пушка от пръв час. Зелено! Оо, фал. Иначе шилдовите няма връзка. Не знам, що те правям с ОМ-ката, ама... Ти се тепаш, ще отбарам пушка. Оооо. Не ни трябваш ти. Ева, епик скарчу. Ева. Знаете, че е така. Сега по-час. Що има, що има? Уу, SMG. Добра срека имаме сега за това. Крешпела ми не са важи, затова що никога не можем да повредам с крешпела. Е, супер ни е сега лоудаут, брат. Да. Сега, шо ти няма така? Скрипаме. И играта, сега е шансата да ме... да ме унищи. Айде да одам на пърпо килови. Ако бъдеш... И да не имам тъпа. Аааа! Вече стара! Ти си. Не! Брат, не знам кой ке ме бие сега плана. На 5 хп съм. За хилуване нещо има ли тук? Знаете ли ме? Или бандюзели? Че да вема вече, шо имам тук шо? Ти му лут. Брат. Бегай. Показва бонуса. За хилование.
Ništo. Леля, брат, такого, сам, такого клашного, такого спелом, такого спелом. Вот как он мог близко с него смерть. Ай, давай, дай косты. О, я там стоп. Да. Анька. Анька. Да, брат. Ля, легендарный скар, брат, морам. Ева, эпик, бэкс. А метки-то сега ми го даваш, а? О, слурпфиш. И минис. О, шест. Брат, Лили, ти колко бахти имаш е лут, да не опрашувай. Па, брат, сега за челенджу. Да. Взявам ли слурп фишляк и взявам на скач? Извинувам. Да, пет на достатък. Ну, уж една жертва. Мисля, как клипата е човек. А, я бы там погасил. А я уж так позарима. И ты с... Ой, стынет. Бегом. А где он что запукает? А давай что-то такое. Ва! Ва! Брат! Вие се ботови, дефинитивно са вие ботови. Аму зашибавам хетка. Ша? Защо не ушла хетка? Йо. Мислам дека не знаа дека сме. Ето. Брат, човек, от сгоре да помогнеш. Ладно, това се тука. Гледи, куца! Не! Леле, не! Бот беше, брат, бот беше. Ако му е зоната му? Лале, не! Те го убиеш, ле, брат. Па това беше... Green only challenge. Надо ведь добавить его в видео, как и добавить.